Перфектно време! Супер бански! Всичките ми приятелки! Да, страхотен ден на плажа! Не мога да повярвам, че е декември, а още съм по бански! О, декември! Време е за зимната колекция! Не, истински зимни дрехи, ръкавици, ушанки, галоши. Друго си е един здрав галош. Галош? Аз предпочитам времето в Малибу и всички плажни спортове. Липсва ми снега. Сняг? Какво е това? Снегът е много забавен. Да си играеш, да правиш топки, да се пързаляш. Барби, не знаех дали искаш официалния сервиз за пикник или ежедневния. Нося и двата. Да, Барби, прекрасно е да играеш в снега. Но в Малибу не е възможно никога да има сняг. Заемам се! Искате зима? Ето я! Снегогенераторът! Натискате тук и бум! Незабавен студ! Май ще трябва да пипна вледоматичното ядро. Нещо не му е наред на небето. Искам да си играя. Като студен пясък. Как трябва да се облечем? Вълнен цял бански? Време е за нов стил. Снежният мишишко е върхът. Не е по-хубав от този снежен сладур. Каква ледена прелест! Побиват ме тръпки. Внимавай, Челси! Карането на кънки се овладява бавно. Мисля, че май му схванах цаката. Кен! Виж най-сладкият снежен ангел! Кен, ти промени по изкуствен начин времето в Малибу, за да създадеш неестествен климат. Много ми харесва! Да, нищо, че се набърка в майката природа. Ники, добре ли си? Малко е студено. Ще видиш сега. Не оцели. Какво става? Сигурно е пластмасата. Втвърдява се от студа. Мич, Териса, добре ли сте? Добре.